Община Бургас и Общински съвет в настоящото общо събрание на акционерите. То приключи. В началото изслушахме господин Киряков като прокурист на дружеството. Един кратък и съдържателен доклад относно състоянието и предприетите от него мерки за оздравяване на дружеството. Категорично трябва да заявя, че действията му са необходими, полезни за дружеството и ще имат подкрепата на Общинския съвет. Има една идея, която мисля, че ще можем да реализираме. Господин Киряков да изложи своите виждания за развитието на дружеството и предприетите от него мерки и пред Общинския съвет и респективно комисиите на Общинския съвет, което предстои и всъщност целим една публичност в състоянието на дружеството и спечелване доверието на българската общественост и на феновете към дружеството. Смея да твърдя, че в негово лице се извършват всички необходими действия отборът да постига своите резултати и дружеството да бъде стабилно. Променихме състава на съвета на директорите, с промяната касае представителите на община Бургас. До сегашните представители бяха заменени съгласно решението на Общинския съвет. Избрани бяха новите двама представители, господата Иван Цанев и Мирослав Йорданов, които бяха включени в състава на съвета на директорите. Той е от 5 човека. През другия акционер има своите представители, господата Събев, Георги Мицов и господин Киряков, който е и член на съвета на директорите. Всичко това ще бъде вписано в търговския регистър. Общо взето с това се изчерпва работа на настоящото общо събрание. Желаем успех на отбора и на дружеството.